Здравейте всички, които ме гледат. Аз съм Гогата 360, до мен Тончето 360 и Ангата 009. С днес ще играем Minecraft Pocket Edition. И започваме. Аз правя сървър. Сида, как да? Ангата. Какъв сървър? Сида. 459. 4599. Не, 4399. По-бързо е. Типа много бързо ще го направиш. Ще го направя. Да ми се кажиха 3 години. Типа ти все едно можеш да играеш. Така ще се оправя. Мога. Да. Нали те знам. Нали те знам, то си херобрен си побързо. Айде, влизайте. И на Анга още не му е излезнало, бе. И не се е включил интернета, бе. Здравейте, аз съм Гогата 360. Готойнито 360. Обърни се там, където аз гледам. Аре, бе. Оле, Боже. Добре. Оцеляване. Чакаме Ангата. Аз не мога, не ми изписва. Чакаме Ангата. Чакаме Ангата. Яу, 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 яу. Гогата 360. Аре, Ангата. Пускам с зомбита. Добре. Ангата 360. Дайте са купервача, мръсен долен. Дайте са купервача. Би го е, сега ще дам меч. Не искам. Ади, аз отивам на другия остров. 360 до вас, хора. Това не ти отива. Всички 360. Все ма копират. Кой иска, че идвайте до мен? Стига! Който иска да... Абе, идвайте до мен, ако иска. Стига! Кой ще Аз ги събера прави малко да ги... пязък за стъкла. Сега няма да правим стъкла. Аре. Правим. Ти ще правиш. Ще имаме 3 стъкла. Ангата ще прави. Вие ще правите. Оле, що не съм от мултиплеер мастера да пусна Protection Item? Да не са като... Стига, не! Махни се, не! Гога, в момента с картинката. Ще събирам малко дърво. Стига си ми пречил. А така, Кукошка, коне, много коне. Аз имам да... пусни малко, съм гладен. Оле! Тони, ще оцеляваме сега. Не ми грем. Лава. Лава и много коне. Лава и много коне. Овца, поза мен. Следващото живот, но кой дава храна за мен. Няма. Който го види. Паднах някъде. Нещо като мина. Вода. Някой ще ни даде ли храна? Аз имам и ти имаш, Тони. Нямам. Нали уби овцата? Изядах и пък още съм гладен. Нещо Овца, овца, овца. Тони, ела за храна. Къде си? Къде? Ето. Главно Чакай, че аз съм. за да го бих изчакайте. Къде си ти? Честно, ако мислиш, че това... И ти си гладен. Пусни го малко без зомбите да е. Ангеле, да умираш. Ти като не можеш да оцеляваш, не съм виновен. Ти къде ходиш? Къде ни тя работа? Вие като грабвате храната. Айде, искам да ви. И добре. Бабки, не съм го видял. Гледай ти къде.
сега съм забрал за Майнкрафт, като умреш от само себе си, от глад такова, айтемите имаш ли си ги? Да. Супер. Запазват ли? Чакай. Това май беше команда, не знам, забравих. То няма команди. Ще се пробвам. О, Как беше? къде ядене? Опса, пуза мен кокошки. И пуза мен кон. Стига де. Отлично казвам. Ангеле, що не става? Не знам, няма команди. Това е тъпто. Аз ще събера дърво. Ангеле! Дай храна, бе. На то не му трябва повече. Дай яда. Имаш повече. Да, бе, аз нямам никаква храна. Само ми викаш повече. Това бива кукошки. Тонито. Аз имам един стак дърва. Овца. Ете напуйка. Овца. Колко имаш? Ау! Чакам да взема, значи аз съм много гладен. Ето. Аз убих пуйка. Паднах. Гоше, дай на Ангел много храна, защото е на едно-две. Къде си, Ангеле? Вече съм на 3. Еми, по-добре да умреш. Чакай. По-добре да умреш, отколкото... Той храна. Да. Да. По-добре да умреш, отколкото... Ай на бас ти да. Ония път ми даде 3 пражоли. Ангели, спри този звук, бе. Стига си бил коня. Нищо няма ти даде. Само кожа. Не ми даде нищо. Кокошка. Дай на Ангел. Добре, де. Прасета! Какви прасета? Ангели, нападай! Помниш ли ония път? Ангелчо, Това! Ангелчо, помниш ли ония път в ония сървър, дето кравите? Помниш ли ония сървър кравите? Под мен овцата. За мен се... Добре. Да. Аз вече отивам. Бъгна. И на мен. О, мен ме ладна! И мен. Гоше! Какво да направя като лагна? Влизайте. Хубаво, че работи се тука. Ма кравичи не. Подай кокошката. Не бяга, бе. Не бяга. А така. И... Как ти годика, майна, нямам. Подай овцата. Поза мен другата. Искаш ли храна? Може. Она дето ми. Овца! И кокошка, поза мен. Ангеле, аз съм заплюл. Аз вече я запил в тая. Ай, остави. Пуснай това поне за мен. Поркито. Няма. Я ще оставя. Вя. Аз съм прасе и затова искам прасенце. Не си ли овцица? Ангеле, остава. Къде ми отиде овцата? Кой ми писа, бе? Как? Дразни ме. О, Гоше е лауна. няма. Нямам храна.
гледам за това хора, но сестра ми много ма тръгна. Може ли скоро? Оле, по-бързо да правим къщата, бе. По-бързо. Храна ли искаш? Да, много съм гаден. Чакай. Не съм аз. Оле, влизай ти тука. Аз съм прибор. Идвай ти при Аз мен. съм за портито. Гладен съм. Еми, отивай ти, като искаш да умираш. Ама не, направо. Аз се крия тука. Ма се крия тука, вие ако искате идвайте. Ще направя един крафтинг. Може ли да влезна? Влизай ти, бе. Ма чакай ти да разширя. Аз вече съм направил. Бре, чакай ти. Ангеле, не в мене. Чакай ти сега, вие да разширя. Опа. Вече видях един крипър. Добре, залягай ти. Залягай ти. Някой има ли портове? Не. Да закопая ли? Кой има залегло? Аз съм две. Кой има 4? Аз имам само едно кола. Ще закопая отгоре. Сега па е птен тъмно. Ти пазарва ли? Чакай. Ето, направих. Махай се. Ох, Аз имам меч. Защитавам. аз ще направя Някой да освети. Ми чакай, де Тони. Тони се става всичко на твоето. И мене някой удари. И мене. Добре, стига сте ми пречи, ще набера камък, за да направя каркол. Ама и пешката ще осветява. Аз съм за камък. Ма аз сега таковам камък. Ок. Осем. Чакайте. Дръпнете се. Аз па. Бога, искаш ли лопата? Не, чакай. Защото аз имам една под ръка. Чакай. Ама за мен ще си тя. Някой сега да покупай малко докато е светло. Аз ще обирам кола. Готово, фактички. Кой взе кола преди мен? Не. Все едно Херобрайн. Виж, аз нямам. Да, е добре. То Херобрайн беше. Аз нямам. Айде, отскривам. Тя иде в каска. Чакай. Ангелия, не да вземаш. Съжалявам хора, ама някой има ли храна? Гладен ли си, Ангеле? Да. На играта. Да. Колко бутчета нямаш? За какво? Добре, чакай. Я ще се идвам. Ангеле. Ето. Дръж. Пази ми факлите. Крипър! Аз ще си на това ния крипъра. Помощ! Сега идвам. Дима. Нямам работи. Да, бе. Вие моя приятел ще пики. Кой закопа тук? Кой осветил тук? Ало!
Ангеле, стой тук. Идвам. Не дей, Ангеле! Ама имам меч, каменен. Да ти го дам. Не, имам си аз. Коу! Ама вие къде сте? Аз съм в къщата. Някой да дойде да ми помогне да се намеря. Ангеле, пази ми леглото. Къде? Слагам ти го. Си извън къщата. Пуснах ти го. Зомби! Спрахте от зомбите. Нямам работи, Ангеле! Ай, бе, той къде си, брат? До лавата! И съм много гладен. Стига. До лавата съм и не мърдам. Кога изключи монстрите, че да се намери. Гати бъзлото си, Ангеле. Тони няма. Почти се намерих. До водата съм, където падна и ти Гога. Чакай. Без монстри сме, Тони, спокойно. Виж къде съм. Чакай, първо да си направим къща. Чакай. Ще ми направя светло. Първо да си направим къща, тогава... става светло. Сега ми стана светло на мен. По-светло стана. Ангеле, дай си ми факлите. Оставям ги в честа. Нека всеки да си вземе. Аз си взимам 4, вие си разделите. Чакай. 5, вие... Аз знам Вземете къде по има 4. кол. Вие вземете по 4 факли. Аз съм до лавата. Аз взех 4. Трябва да видиш една светлина, чакай. Тони, видях ти името, идвам към тебе. От коя страна? И аз май ти го видях. Зад тебе съм, обърни се. Ето те. Ти били до лавата. Абе. Защото ми е тъмно, екрана ми е тъмно и не виждам. Мини овци. Не ги би. Кой би коня не дей, Тони? Някой да ми даде работи. Еми, ти където уби скелета? До някаква речичка. Тук ли? Да. Вземи си ги, ако ги имаш още. Тук ми се... Благодаря ви, че не ги вземе. Аз не знаех къде е. И тук може да има. Аз имах един младец и я с гроб. Щяхме да се отбелязваме така нещата. Ама мод с гроб ли имаш ти? Да, В Мъкпе Мастър? да. Да, бе. Да, има мод за гроб, ама Как се казва? не помня. Ама ставаше само Гога, за 4. ял до мене. За какво ставаше само? Вземи За факлите 15 моите и ела. Аз ще сваля тогава после 15-4. Ама севера няма да тръгне. Да, бе. Няма. Има. Няма да тръгне. Има. Вярвам. Виж, че сложих такива да ни идват зомбита. Ари, пускам пак с зомбита. След някакви минутки. Дай си взема поне факли. Ангеле. Аз ти оставих... Те са в честа. Аз ти оставих на тебе и на Ангел 4 факли. Ама и да затвариш. 9 са, не си взел. Не. 9 са, Тони, нали? А вие ще се научите ли да затваряте? 9 са, нали? Аз колко да си взема? 5. 4. 4 ти си вземи.
Останаха само 5. И за мен една. И за Ангел. 4. Да. Ангеле, Ангеле, ти взели ли си? Да, 4. Ангеле, що си спал на моето легло? О, да, буза мен, буза мен. За колко легла имаш там? За едно. Става. Трябва да си Позамен нас. Ти па стига си само по мен. Ми на мен ми трябва още едно. За какво? За легло. И на мен ми трябва за легло. Аз имам едно вълна. Дай да се убия. Тони, дай да се убия. Ето ти бе, сега ти давам бе. Чакай малко. Пускам пак с зомбита. Учим да ти остава в честа, айди. И Пускам пак с зомбита. Ти вече си ги пуснал отдавна. ти си ми дай кокошката. Добре. Перата ще трябва. Поза мен на овцата. Ще трябват ли перата? Гога, Кой иска една вълна? никой. Аз. Ти имаш ли за легло? Аз им. За легло? Ти имаш ли за легло, Ангел? Не. Още. Ангеле, оставих ти в честа едно. Аз па... Не, дай си ми камък. В мината имаше някаква вълна. Чакай. Няма при мен. Камък. Да, аз си го взех, ето. Но вътре има. Нападай ти! Едното за мен. Има 3. Другото за мен. И другата за Гогата. Имам това за мен. Някой ми взе храната. Не. Сега ще видя дали си. Да, Гога, ти си. Ихи. Къде сте вие? После... Оставете ми едно праседе. Ма аз ти оставих. После... Айди, я до къщата ти я дам. Кон. Убивам го. Айде, пъш. Нали каза да не ги удряме? Вече не ми дреме. Само качем ми се два. Еба си каптерното прасе. Ето. Ми са падна. Оставам ти и моите. Айде, защо Не, моите не. И може да го отворя. Щото си клекнал, Тони. Вземи си го. Още едно имам трябва. Аз имах 3. Моето е... Аз имах 3. Ама 2 ми ги нямаше. Айде. Що му ще правим така нека? Абе, за кого да те лъжи, бе, Гоши? Ангеле, Не съм аз този път. Искам да се отворя. и аз ще удрям. И аз си оставам леглото до Искам вас. да се отворя. Моето е тук, виж. Значи можеш да отваряш, па да ни затваряш. Да. Поти, Ако- за мен. И стига вече, ако правите така, най-вече Ангел. Ти ни Аз чак да затваряш. си го затворя. Ти щеше, ама Ангел не. Аз се завъртях тук, не чак да се го затворя. Порките за мен. Аз набирам храна за всички. Аз не деля. Аз за какво да деля? Изчакай. Значи не искаш да делиш. Казах за какво да... Не. Обърках се де. Викам, не искам да деля. Оле, гладен съм много. Поза мен. Прасето. Я ще. Дано да ми стигне. Ай, стига, бе. Пускам по средата. Аз съм от края. Аз съм по средата. Отивам за храна. Тони, изчакай, яла при мен. Едно пилешко и 2 агни. Тони, О, Айран! Пусна нас! Пусна нас! Да. Никой да не идва до мен. Ангеле! аз ще посъбера. О, овца, прасе! И крава. Ай, да.
Не, Ангеле. Аз влизам по-навътре. Аз убивам храна. Оле, гладен съм. Спано се една крава и се махна. Аз ще сваля зум мод. Айде, че нас трябва да всичките. свършим и епизода. Има един стик мод, де са магични и има там зум стик. Файди, аз ще ни изпича храната. Аз ще изпичам моята храна. И да свършим Че епизода. се аз изпичам айрана. И да свършим епизода. Колко айрон беше? Тони, О, колко айрон? 7. Добре. На теб, Ангеле, давам 2 на тебе. На Георги 2. И с колко стат? 4. 3. 3. Дай, 3. За мен се става. Кака ми ли пак ми писа? Защото аз съм ги взел. Нали? Не, много на Shadow. Heaven Bull. Видя ли, пак ви давам айрон. Да. Айде, аз си опеках моята храна. Аз съм гахти гладния, бе, майна. Искаш ли от моята храна? Не, още аз си... Не бе, опекана е. Аз вече си на такова... Кой не си взел факлите? Аз. Взем си. Кой иска опекана храна? Може. Ми барай ти печената храна. О, пуза мен. Пуза мен кравата. А за мен си е кръвата. Тогава за мен две чепорките. Добре. Хареса. Яшит. Печете си храната. То не искаш ли изпекана? Да, може. Е, сега. Чакай. Ето, чакай. Някой пак не си е затворил вратите. Аз ги затворих. Аз горе их въобще не отварям. И нещо сега ме удари. Е, Тони! Не. Тони! О, Ела да ти дам такова храна. къде си? В чест ти оставям едно изпекано. Храни по 3 бутчета. Така ли? Значи си го паза. Храни по 3 бутчета. Добре. Мерси. Много. Аз си намирам такъви кокошки и ще Добре, давам храната, Ангеле, ти да летиш. излизай да свършим епизода. Здрасти. Аре, гледай, че нагоре към Фангеле. Чакай. Гладен съм те. Гледай там, където гледам аз. Тони, ела. Чакай, аз да те настроя, защото ти не можеш. Ти мен закриваш. Чакай. Чакай. Аз не мога да гледам от друг телефон и така. Аз па. Ангеле, тъкмо си беше настроен. Добре, ето. Това беше края на нашия епизод. Беше някъде, ето, половин час. И чао, приятели, абонирайте се за моя канал. И чао, приятели. Бай-бай.